Та, парк шоу. Сигурен съм, че произнасяйки тези думи, припомних на много от вас за моменти от миналото, в които седите прекалено близо до вашия телевизор и гледате с интерес тази меко казано странна, но със сигурност интересна анимация по Cartoon Network. Но как е започнало всичко това? Чий мозък е родил всички тези уникални и луди по свой собствен начин герои? Време е да разберем! J.G. Quintel, роден в Хамфорд, САЩ, е създателят на така обичаната от нас анимация. Той завършва Калифорнийския институт по изкуствата, или CalArts за кратко, и започва работа като редактор на сториборда на шоуто Лагерът Ласло в Cartoon Network. През 2007 година той създава късометражен филм на име Two in the AM PM, който двама мързеливци трябва да карат ноша смяна в бензиностанция, на нощта на Хелоуин и едни бомбони пълни с наркотици наистина ги развеселяват куката. Well... When is it supposed to kick in? Както можете да се досетите, това в бъдеще щяло да се превърне в парк шоу. Същата година той пичва идеята си на продуцентите, но по нетрадиционен начин, чрез сториборд. Защото според него няма как вербално да се обясни това шоу и някой да намери някакъв смисъл. Казва, че идеята му за анимация е вдъхновена най-вече от семейство Simpson, Beavis and Butthead и шоуто на Moxie. Проектът получи зелена светлина и първите епизоди излязоха през септември месец 2010 година в САЩ и стана незабавен хит. Всеки епизод от първия сезон е имал милиони гледащи на премиерата му, което е наистина невероятно. Критиците също го оценяват високо заради качествения му хумор и безупречна анимация. Получава множество награди и съществено помага на Cartoon Network да се завърне след един доста тъмен период от историята им. И видимо се е вкарвало доста старание в създаването на анимацията, защото според самият JG един епизод се е правил около 9 месеца. Разбира се, работили са по някои епизода наведнъж, но все пак. Повечето серии започват някакъв съвсем нормален всекидневен сюжет, като например това да работиш допълнителни часове да си позволиш билети за концерт, или пък да намериш някоя нова интересна видеоигра. Но бързо еволюира в нещо чудновато и ни подсеща, че гледаме анимация. Героите са толкова нетрадиционни, но работят заедно прекрасно и не мога да кажа, че някой персонаж е излишен или му се дава прекалено много екранно време. Не знам. Поне аз наистина много обичах това предаване и видимо не бях сам в това. Но колкото и хубаво да беше, всяко нещо има своя край. През 2015 изгледа Парашува филмът, а след него и 8-ят и последен сезон на анимацията, който се развива почти целият в космоса. Да, знам, доста странно звучи, но някакси създателите успяха да го накарат да работи. Не искам да давам някакви огромни спойлери и ви препоръчвам сами да изгледате целият сериал, ако още не сте. Но да, 24 епизода и 2 спешила по-късно, дойде време и за финалът, който ще приключи анимацията. Той се казва последната финална битка и е съставен от 4 реални епизода, които се излъчват един след друг на 16 януари 2017 година в САЩ. Него дядко се изправя срещу антидядко и спасява света, но за да направи това, той плаща една много висока цена. Отново, гледайте го сами! Този финал беше невероятен според мен. Особено имайки предвид факта, че е много трудно да се направи хубав завършък на предимна епизодична анимация. Наистина ти идва да заплачеш накрая, защото осъзнаваш и никога повече няма да видиш ново приключение на Мордекай и Ригби. Но в същото време всичко приключва по толкова тъжен, но същевременно красив начин. След премиерата на финалът, Cartoon Network България продължава да излъчва повторения всяка вечер за един сравнително дълъг период от време. През 2020 излиза нов сериал за възрастни на Quintel, Close Enough, който наподобява Парк Шоу до голяма степен и го препоръчвам на всеки, който изпитва носталгия по него. За жалост и това беше сред жертвите на Discovery, но доколкото знам все още е достъпно в Netflix у нас. Според мен, Парк Шоу заслужава да бъде наричана модерна класика и му благодаря за цялото това забавление, което ми носеше, когато бях по-малък.